То, что я хочу сказать, об этом говорили пророки. И это действительно так, что когда начнутся те времена, которые для нас уже начались, пророки говорили, что первыми уходят лучшие. Цербер уже сейчас забирает лучших из нас, в начале лучших. И пока мы сейчас думаем, размышляем над тем, что происходит, и надеемся на то, что мы умрем последними, помните одно, друзья, что пророки предупреждали, что последними уйдут худшие из нас, злейшие и недостойные. И именно тогда и начнется судный час. Разбрах, че има достатъчно доказателства, които да ме накарат да се притеснявам. Когато започнеш да говориш за края на човешката цивилизация, хората веднага те отхвърлят и казват: не се притеснявай толкова много. Те са го казвали. Те са го казвали вече хиляди пъти. Това трябваше да се случи през 2000-та година, като се позоваваха на всички минали времена в историята, когато спомнете си, че календарът на майте свърши, или каквото беше там, когато хората мислеха, че ще настъпи краят на света. Но изглежда, че всички ние се смятаме за много умни. Но когато става въпрос за необходимостта да се погрижим за нашата собствена безопасност, имаме ли достатъчно ум да го направим? Имаме ли достатъчно ум да оцелеем? Това е големият въпрос. През последните години вече сме свидетели на безпрецедентно увеличение на рекордните катаклизми в САЩ и света. Нарастването на климатични катастрофи показва увеличаване на енергията, която се натрупва в недрата и се изтласква на повърхността. Сега това е много по-сериозен проблем, защото всички факти са на лице, но никой не иска да ги види. Причината за всички климатични аномалии на нашата планета е дестабилизацията на ядрото на Земята и издигането на гореща магма, причинени от външно космическо въздействие. А такива промени се случват циклично, на всеки 12 000 години и имат огромни разрушителни последици. Знаете ли, последният път, когато учих география, беше в 9-ти клас в часовете по природни науки. И знаете ли, никога не бих си помислил, че след толкова години сам ще направя толкова голямо проучване по тази тема, само за да разбера дали е вярно или не. Ако погледнем отново графиката на нарастване на земетресенията, температурите, катаклизмите, ще видим, че нарастването при тях става нелинейно, т.е. не така, а нараства експоненциално, т.е. така. Според мен, големият проблем на хората е, че ние не искаме да направим това. Да, те са такива. Добре, тази тема ме принуждава да се потопя в изучаването на нещо, което не искам да разбера, за да науча някаква ужасна истина, която в този смисъл изобщо не искам да чувам. Така че е много по-лесно просто да го отхвърлим, отколкото да свършим цялата тази работа, за да стигнем до ужасяващото заключение, че нас именно това ни очаква. Това е проблемът на съвременния човек. Ние хората сме загубили разума си, инстинкта си за оцеляване и човечността си. И най-лошото е, че сме загубили отговорността за своето бъдеще, за бъдещето на роднини и близки, и дори за цялото човечество. Никое правителство няма да дойде и да възстанови реда, особено в случаи на бедствие. И хората не разбират, че климатът ще се окаже най-лошото нещо, с което някога сме се сблъсквали. Дори най-тоталитарното от правителствата ще ни се стори просто да газ пеперуди, в сравнение с това, с което си имаме работа. Да погледнем разумно на ситуацията. За да се промени нещо, хората трябва да разберат добре какво се случва с планетата. Ако не можем да поемем отговорност за това, което се случва, тогава, знаете ли, не искам да го казвам, но ще получим това, което заслужаваме. Според нашия математически модел, гибелта на планетата ще настъпи не по-късно от 2036 година.
По-нататъчното развитие на тези събития води до вътрешно напукване на кората на нашата планета. На места ще се появят микроразкъсвания и в кората, което ще увеличи магматичната активност и тя ще расте още повече, докато не провокира в най-тънката част на кората, в океана, да стане мащабно разкъсване. Това е неизбежно. Това разкъсване ще се случи с вероятност 99,9% в района на Марианската падина. Именно там се фиксират дълбоко фокусните земетресения и именно там е най-тънката кора на планетата, само 5 км. Първоначално, когато малко количество вода срещне магмата, ще настъпи първата експлозия. Ние казваме микроексплозия, въпреки че всъщност всяка от тези експлозии е еквивалентна на експлозията на десетки ядрени бомби. Това ще разруши тънкия слой кора под Марианската падина, но после ще се случи най-лошото. И за да разберете какво ще се случи по-нататък, ще ви покажем експеримент. Виждате ли какво се случва, когато водата срещне горещ метал? А сега умножете това стотици милиарди пъти. Гигантския обем магма от магматичния шлейф ще разкъса Марианската падина за миг. И милиарди кубически метра вода ще се срещнат с милиарди кубически метра магма. Поради рязкото разпадане на океанската вода, кислородът и водородът ще се отделят под огромно налягане в дъното на Марианската падина. Ще има огромна експлозия. Тази експлозия ще бъде хиляди пъти по-голяма от целия запас от ядрено оръжие, намиращи се на Земята. Под силния натиск, океанът не просто ще заври, той ще избухне. Това ще вдигне огромна колона пара, смесена с прах. Този гигантски стълб пара под огромен натиск ще се устреми толкова високо нагоре, че ще пробие атмосферата ни. Атмосферата ще се извие като одеяло и просто ще бъде издухана от слънчевия вятър. Тоест атмосферата ни ще бъде пометена в буквалния смисъл на думата, заедно с цялата водна обвивка. В същото време, тази гигантска експлозия ще предизвика мащабен хидроудар, насочен към дълбините на планетата ни. Защото 11 км воден стълб в Марианската падина е огромно налягане в точката, където ще се случи експлозията. И това налягане от своя страна ще се отрази на хидроудара. Ще има много мощна взривна вълна, насочена към центъра на планетата в магмата, която ще се разпространи тангенциално и това ще провокира допълнителни кавитационни процеси. Това ще доведе до рязко 10-кратно разширяване на магмата във всички посоки. Т.е. магмата ще стане 10 пъти повече. Това буквално ще разкъса планетата отвътре. Магмата от такъв удар ще се държи като газообразно вещество. Всички вулкани, пукнатини, разломи, всички граници на литосферните плочи ще се разкъсат и изригнат едновременно. Земята ще бъде залята от потоци лава. Точно, както това се е случило на Марс. Естествено, поради удара, вътрешното ядро ще отскочи и движението на външното ядро ще спре. Нашата планета ще умре. Този процес ще отнеме само няколко минути. Поради спирането на ядрото, електромагнитното поле на Земята ни ще изчезне и практически напълно ще изчезне гравитационното. А значи всички спътници ще паднат от околоземната орбита. В това число и Луната. Но ние, хората, няма да бъдем застрашени от това, тъй като в резултат на тези събития, ние като човечество вече напълно ще престанем да съществуваме.